Искам да нарисувам вятъра и да ти го подаря. За теб имам и възглавница. Събрала съм там най-меките цветя. Всички птички ми помагат да ти пусна най-нежната музика. Нощем за теб да свети съм помолила всяка звезда. Ако ти е студено, искам да те завия с мъглата. Уморен ли си? Отдъхни си, толкова ми е мека косата. А когато си гладен, ще ти набера всичките ни мечти. Когато ти се спи, давам ти меки облаци. Ако си жаден, ще ти сваря чай от прегръдки. А когато искаш да се изкъпеш, водата ще е направена от целувки. Когато ти се чете книга, ще събирам за теб букви в гората. Искаш ли ме? Завинаги и винаги ще те държа за ръката.